Здрасти, Vbox, аз съм Холешит и се завръщам. Така, днеска ще ви покажа една програма, казва се RGPC TuneUp, ще ви сложа линк в описанието да се изтеглите. Тая програма ви премахва всички неизправности, свързани с компютъра. И сега ще ви покажа как действа. Само една секунда. Да, от тук се включваше. Давате да и ето сега зарежда. Така, аз преди съвсем малко сканирах, за да унищожа проблемите, да стане по-бързо клипа. И така, какво се прави, като влезете в програмата? Давате System Scan и Scan Now. И започва да ви търси проблеми. Първия път, вече съм сканирал два пъти, това ще бъде третия път. Първия път ми откри близо 2900 проблема, при положение, че скоро го бях чистил компютъра, нали, антивирусни глупости и така нататък. И преди малко направих още едно сканиране, 311 проблема. Мисълта ми е, че постоянно се появяват някакви неизправности и хубавото на тая програма е, че напълно сама си ги намира и поправя. Вие трябва само да дадете Scan Now и това е. Ето сега става бързо, но по принцип отнема доста повече време. И сега ще видите, вече е намерила 6 проблема, въпреки че преди отрицателно време аз сканирах. Възможно е да останат проблеми, които не могат да се отстранят. Има там някаква причина, ама така и така не я прочетох. Въпреки това, програмата си е супер. Много ми помогна лично на мен. Ето, 6 проблема, давате repair check и ги отстранява. Ето, даже и време не ми отне 0 секунди и ги реперна. Ами това е програмата. Ще сложа линк в описанието, откъде да се изтеглите и надявам се да съм ви помогнал и до следващия път.